Табло на администратор. Когато вече сте влезли в системата, като администратор, имате възможност да работите изцяло с всички функции и да имате пълната информация за тази система. На таблото на администратора има информация за броят профили, активни и деактивирани потребители, колко са активните хора в месеца, крайната дата на системата, пространството, което е достъпно, броят на виртуални класни стаи и броят платени абонаменти за потребители. Отдолу имате слотове за активни потребители за месеца, както и дисковото пространство, което е достъпно за тази система. Отдолу имате графика с активните потребители по периоди, като тя може да бъде сменяна за различни години и да преглеждате историята назад. Отдолу имаме кутията със съобщенията, където може да разглеждате различни важни нотификации, свързани с вашите обучения, курсисти, потребители. Може да разгледате всички съобщения или да ги филтрирате от филтрите. И наотдолу имате активност на инструкторите във вашата система, където може да разгледате колко курсисти или потребители имат те, колко въпроси, на които са отговаряли или очакват отговор, времето им за отговор, броят на задания, които са проверили или им остава да бъдат проверени, както и кратка пътека за съобщение до тях.